Здравейте хора, пак съм аз, този път играя Трансформице. Ще има такава игра, и той ще играе само сега се наиграе. Първо ще играе малко Survival. Да се стреляме с други хора, дето не ги знам. И тук сега ще настреля и трябва... Тук сте една мишка, трябва да събирате неща. И сега там ще накилнате, ето както видите мене ма килнаха. И за малко ще да оживея, ама... Харесате, пишете по един коментар. Ако можем да говорим. И ето ми го профилът, имам си картинка. Ето ми го... Как ти е профила? Боса БГ. Мъжа, дата ни на регистрация. Племето ми е Трансформице Про. Про. Така се казва играта Трансформице. Левел 55. Current титле разкошна мишка, шаман. Спасение мишки с сирене. Толкова неща не знам кой това. Че се прони гъде. Такова, после ще го разгледам, че почнахме. И хората ще играят май клип, защото не мога да качвам толкова много клипови на един ден. Чакай, че тук пишат. Ами хора, аз само исках да ви покажа играта, не да я играя, само да ви я покажа за това. Това ще е клипът. Човек, какво е самото?